На основание член 33 алинея 1 точка 2 от ЗМСМА и член 21 алинея 1 точка 2 от сега действащия правилник на организация, за организация и дейността на общински съвет, неговите комисии за взаимодействие с общинската администрация, да бъде включен дневния ред на заседание на общински съвет разглеждането на въпроса, който въвежда ротационен принцип при избор на председател на общински съвет и внасяме проект за вземане на решение за изменение и допълнение на правилника на организация и дейността на общински съвет, неговите комисии и взаимодействието с общинска администрация. Предвид характера на акта, обект на изменение, както и с цел спазване на нормативно установените срокове и изпълнение на изискванията установени в член 26 алинея 2 от закона за нормативни такти във връзка с член 80 от АПК следва да бъде публикувано на интернет страница на община Благоевград, както и заинтересованите за представи най-малко 3-дневен срок за предложения и становища по проекта. Нашето предложение е било на сайта на общината, така че смятам, че редовно е в тази зала за разглеждане. Времето за мотивите за приемане за изменение, на изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на общинския съвет, неговите комисии за взаимодействие с общинска администрация. Като причини, които налагат приемането, необходимост от подобряване на дейността на общинския съвет, както и постигане на равнопоставеност на отделните политически сили в местния парламент, избягване на авторитарност и обсебване на тази толкова важна длъжност, каквато е председател на общински съвет. Целите са свързани с по-подходяща организация на общински съвет и неговите комисии, което ще подобри ефективността на неговата работа. Финансови средства не са необходими за допълнително с оглед приемането на измененията и допълненията на правилника. Какви резултати очакваме? Прилагането на новия правилник ще доведе до по-ефективна дейност на общински съвет, приемането на законосъобразни и в интерес на гражданите на община Благоевград решение. Гарантира се публичност на дейността на общински съвет и неговите комисии, както и равнопоставеност на всички политически сили и на отделни общински съветници, избрани в общинския съвет. Завеждането на ротационния принцип ще се осигурят по-голям контрол върху изпълнението на задълженията на председателя, което е гаранция за по-голяма и значима роля на общински съвет в обществото и прозрачност на работата на общински съвет. Решение. Общински съвет Благоевград приема следните изменения и допълнения на правилника на организация на дейността на общински съвет, неговите комисии, взаимодействието му с общинска администрация, както следва. Член 9, алинея 1. Общински съвет избира от своя състав с тайно гласуване председател на общински съвет на ротационен принцип. Алинея 2 към член 9 гласи следния начин. Ротацията на председател на общински съвет се извършва на всеки 6 месеца. Член 14 алинея 5. При изтичане на срока по член 9 алинея 2, нов избор на председател на общински съвет се произвежда на първо заседание на общински съвет след настъпване на събитието. Член 14 алинея 6. Заместник-председатели може да бъдат предсрочно освободени по реда на член 14 алинея 1. Всички тези предложения, които сме направили, колеги, вие имате думата.